Здравейте на всички! Това е втори епизод от нашата поредица на Counter-Strike 1.6 и сега играем Counter-Strike AWP. Плюс Дигъл. Да, плюс Дигъл и... Да, плюс Дигъл. Разбрах ти. Аз преди малко натърсках снайпер и още трима, с пистолети на 7, с Дигъл на 7 куршума. В този сървър тръжкам хейтове, ви казвам. Хейтове. И аз. Да, Обикновен повече ги... Обикновен днес повече ги убивам по телата, като ги отцепя. да, аз съм по-добър на пистолета и на ножа. Ето, тук що един го убих. И аз после тебе убих. Да. Кръговратът на убиването. Ек, свършиха куршумите. Снайпер е там, внимай. Знам, че там са никой. Чакали. Чекалея, бе. Не, честник, свършиха ми куршумите. Ой, красови. Фък. Зареждам. И това с мен нещо като мене би много хейтове. Колко човека сте, бе? Аз убих тебе и мере с хет. Мере? Не. Аз съм... Човек на мене му убих 108 съм в хета и още един удар в хета. Как излезе? Човек да ви кажа, кой як стана? На мене му бих 2 пъти по 108. Защото ни тук е направено да можем да се убиваме с 2 удара. Да, бе, през кашума хит. Човек, снимаме. Няма и те даже не игра с хак. Да, бе, въобще. Изобщо, не, честно, изобщо не игра с хак. Аз не си правя етапи, аз не играя с хак. Аз да не съм научен толкова за... Не! Тъс път ти ме издуха. Забравих, че ти току-що се разпална и си тръгнах на... Аз тъквам за разпалнах точно. И тръгнах на П. Да. Снайпер направи рампейдж. Не е невъзможно за мен. Хайде сега. Фък. Да, и утре кил. Не, зад мен ли беше този... Какво стана този бич? Стига, бе. Зелма, стига, защото стига. Вой, Зилман. Какво? Знам, че ти насочих името. Поеми хет. Дръж се, идвам. Поеми хет. Фъкерка. Ядах ти И глава. да, тук трябва да се и тук трябва да се отидем 2 пъти за 5, за да се убием. 3 пъти. Ох, Да, малко набиш 2 пъти хет подред е нужно 2. След като набиш хет, взима 60. Не, свършиха куршумите. Родни. върна. Аз от на кой съм? От на трето. Идвам с... Хубаво ви се целих в тъпите. Да, пишете в коментарите дали според вас снайпер е как или не. Sleep you spell. Какво да направя? Паца. И атаца. Защото ако мислите, че аз съм слаб, аз съм слаб. Добре, ама не е само на мене, той на всички не бива се отбие. Честито. Как ми излезе по-долу? Честита булка. О, мерси. Ти булка да имаш гаден късмет с нея. Ооо! Зелман, давай. Давай, нахуваме! Защо сте зад мен, не мога да разбера. Сега будалците умират. Поеми демидж! Направо го заобиколихме от всякъде снайпер.
Снайпер го залекува от всякъде. О, Не. Просто. Бай стани снайпериста. Бай, стане, да. Бати стани снайпериста. О, как се бяха наредили? Не, един беше клекнал, а пък другия беше станал. И възказах отбой. Да, както видяхте, направих мулткил. Ох, Ех, убима ме. браво. Гошо, давай. Гошо! Гошо накупваме. Фък. Гошо! Гошо, къде си? Гошо! Гошо, къде си? Гошо! Без мерник набих на един... Гошо! Без мерник набих на един хед и после се един удар Не, свършка куршумите. без хед. Гошо, ела. Аз имам още 7. Не, Гошо е! Ела ти бързо, Гошо умря. Ела ти бързо. Гошо умре. Гошо ме умря. Айде, нахуваме. Всички дойдо. Айди, нахув. Айди. Един детна. Айди, нахуваме. А! Той там ли е? Как чакали? Отиде ли? Да. Добре, да се чекай, бе, момче. Само зомбито не са чакали много. Добре, аре бе. Погнете ме, бе. Какво се усети да бъде на зомбита? Не. Да, човек през стената ме гърмиш. През стената беше. Свърших патроните. О, вземи той яденич. Пали! Аз нали те видях като излизаш. Вой, остана ми един куршум. Така, ще се пробвам да набия един... ще се пробвам поне един хед да набия с последния ми куршум. Yes! Ела ми, бате. Ей, сега умрях. Ей, сега пукам. Опа. Ай, сега. Ладно. Скри се зад кашона. Аз ще стрелям в кашона. В този пък е много дебил. Уй! Рамбейдж. Виж, че на мене какво ми пише. Пише ми перфектен. Перфектен. Защото съм перфектен. Аз съм добър. Не, забравих, ще имам куршумитка. Ади умри. Ади умри. И аз съм добър. Добър съм. Не! Добър съм, куче, добър съм. Нахувайте! Аре, Аз съм перфектен. Гошо, нахувай! Аре, бъдни. Да нахуваме! Фък. Поеми тази глава. Не, бе! Как го бай Гошо ще ме убие, бе? Ти бях аз. Точно, бе, бай Гошо. Да, човек, какво Еми, чакам, аз знам, че дори ще чакам. човек, с дигъл не се чака. Пиши го. What the hell, как? Бях за тебе! Човек, ти не го пиш. Ти го пише в началото на сервера. Не се чака с дигъл. Никъде не го пише. Да, бе! Пиши го. Не го пише. Записваме клип в момента. Да. Ало, чувате ли? Да, добре. записваме клип. Правим коя лейп. В момента! Да. Да. Не! Кажи здрасти на YouTube. Здрасти, Да, бях YouTube. Къста! Обаче. Хак! Бак! Чек, ти още не беше скочил и трупът ти скочи после. Има кой яко трупът ти скочи. Да, тръпо ми скочи. Той да не е дул, бе. Уи! А, така. Стига, бе. Добро момче. Таси, ако може малко под... Той се казва Снайпер. Снайпер. Той с нито писперто в газа. Абе, Иво още не е умря. Иво да поздравя, че е зад кашончето. Той
казва EasyCraft. Пъзълкрафт. Hello. Абе, Иво, щом се наяр, ти не си умрял, вече си знам, че ще зад кашона. Hello. Искаш да ти набия глава? Не. Казах Какво казах? Искаш да ти набия глава и му набия глава. Вие видяхте кой беше готино. Да. освен ти аз казах не. Кони. Коне. Fuck you, man. Точно. Where are you? Вземи тази глава. Аз днеска доста хето ви бия, бе. С една глава по-голяма. Изгуби си главата най-случайно. Тя главата ми глава. Таси! Той ти Снайпер, каза, виж. Снайпер, снайпер, виж виж, какво е ще скак. напиша. Какво викаш, Бран? Виж какво ще ти напиша. Не мога. Уй! О, мага, аз не мога. Зачек! Какво бе ти беше пред мене? Пред мене беше. С хак си. Няма шанс само хетове да биеш. Стига, и ти биеш хетове, Роска. Ето, ти не беше хет. Да. Зелма, аз ако влезе в сървъра съм пълен с хакове. Ах, бе. А така че не видя Таси. Той е снайпер. Нека да... Байпер. О! Бяха пък... Всъщност не бяха, пък... Не гледах. Чакалик снайпер. Аз ти видях главата, обаче нямаш карата гръмна. Браво! Ето. Всеки може да ме уби с хет. Мамка му добър съм пише тази. Въй! Бам-бам. Да, човек. Аз те видях, бе, човек. Няма шанс. Има шанс. С фронта съм скрит. Прокюлър, айде да го уби той, бе. Айде да го заколим. Аре, умираш. Заповядай. Заповядай. Да, бе. Заповядай. Който е. Заповядай един подарък през Да, бе, човек. така приеде. Така де. Коста. Да, бе. Хакер. Слънкер е хакер. Само ко викам на Иво. Коста. Трябваше да ти кажа хело. Само е Ама хакер. Роска, аз погледнах. Чуе, аз погледнах ти излезе през резултата. Отидах пред Иво, викам Коста. Набих му главата. Няма шанс да биеш само хет тук. Ето! Иво! Пълеви 9! Ето, взяли да Иво не му играх глава. Ето. Не му игра Да. глава. Ще играя аз от тебе. Ама не можеш през 5... Ама не можеш през 2 секунди да биеш хет. Може. Ах, бе, свършиха куршумите, гадост. И на мен. Добре, вижте, стрелям през стената. Не, никой не оцелих. Пойми. Ай, да. На. Да преминаваме. Преминавайте. Аукланг. Духаш. Не се псува в моя клип. Неговия дава. Да, в моя, да. Утре. Зад нас! Зелман! Знам, бе. Нека знаеш по-уж. Да, човек, няма шанс да ме виждаш там. Проверявах. Да, бе. Да, бе. Ще всеки друг път, когато Иво, играхме ни Да. ти имаш седи хак. бе. Така че... Аз не го ползвам, бе, Боки. Освен, че съм го изтрипей, че мога. Изстрел го би лъжец. Да. Само в клипа не го ползваш обаче. Изтрил съм го, бе. Боки. Да, бе, човек, сам Изстрел си. биеш. Изстрел си го, нали наскоро ти го пратих? Ами, изтрил съм го, бе. Къде наскоро, бе? Преди 5 дена, да, наскоро. Да, човек. Изтрил го, преди... Хакер си. Не съм. Си. Ваил! Да, бе! Човек, останах на един патрон. Ще ти дам аз един патрон.
Патрон, хето паче. Рости, ти ми заради куршумите като ме уби. Зелман, запас чакалят. Тоест няма да делат. Зелман, запнаш чакалят. Да, човек, ти си хак. Да, какво да правиш? О, вземи този хет. Майко, че го гръмна. Кой снайпер или фъзикрафт? Пъзи, прям. Пъзи. Пъзи. Ей! Ще ти дам хет. Напреднал. Намет е напреднал. Спрейте, бе! Какво? Руската ми затваря! Ама как ви минах отзади? Станислав е хакер. Ама Рос, ти видя ли само как и на двамата в гръб с ножа? Дори не усетиха, че някой ги наръга. Аре бе! Килни. Зако мира. Да, бе, човек. Хак е. Няма шанс да дойде точно от страната, която съм и да ме уби. На! Не, ой ми. Ти затвори ли му, Зелман? Зелман, ти затвори ли му? Да. Затваряхме тук на края да не справя такова. И мисля това да е за края на този клип и довиждане.